Във връзка с участието на Костадин Костадинов, председател на политическа партия Възраждане в сутрешния блок тази сутрин на 14 октомври и недопустимата лична атака срещу журналиста и водещ на предаването Мария Цънцарова, BTV Media Group изразява следното становище. BTV Media Group вярва, че интегритетът и независимостта на медиите са жизнено важни за функционирането на всяко демократично общество. Заставаме за всички наши журналисти, които продължават да служат на обществения интерес и търсят отговори на важни въпроси от отговорните лица и институции. БТВ категорично няма да толерира лични нападки и опити за сплашване, както и целенасочено дискредитиране на журналисти за това, че изпълняват професионално задълженията си. Вярваме, че подобно поведение е неприемливо и противоречи на демократичните ценности. Призоваваме всички политически лидери и публични личности да се отнасят към медиите отговорно и с уважение, както се очаква в едно демократично общество. Светлината на този случай, БТВ Медиагруп се ангажира да стартира по-широка обществена дискусия за Средта на омразата и недопустимото поведение спрямо журналисти. На 12 ноември ще организираме форум с участието на ключови регуляторни органи и медийни организации, за да обсъдим заедно подходи, които да защитят достоинството и независимостта на журналистите и да гарантират медийна среда, основана на уважение, етика и прозрачност.